Уважаеми зрители, последните минути на нашето издание на Добро утро, българи, както обещах, от тази седмица, от този понеделник, вече започваме една нова рубрика. Тя се казва Атака София в действие. Всеки ден в последните минути на Добро утро, българи, ние ще включваме различни координатори от политическа партия Атака, които работят на територията на Столична община. В днешното издание на Добро утро, българи, в рубриката ни Атака в София в действие ще говори Величка Георгиева. Тя е координатор на район Надежда за политическа партия Атака. Добро утро, госпожо Георгиева. Добре. Както знаем, в момента България се намира в извънредно обучение. Учениците, та дори и студентите, учат онлайн. Чрез своите компютри, чрез своите лаптопи и така нататък. Министерството на образованието и науката търси алтернатива, така че да не се слага край на учебния процес. В този ред на мисли, госпожо Георгиева, кой и как работи с децата със специални образователни потребности по време на извънредно положение е темата, която вие пожелахте да засегнете в редовната ни вече рубрика Атака София в действие. Първо няколко думи за вас и защо сте запозната реално с този проблем. Няколко думи за вас. Значи аз работя от 30 години в сферата на образованието, като 25 от тях са с деца със специални образователни потребности като логопед. Това означава, че аз съм един от хората, които се грижат едно дете с проблеми интелектуални, физически, генетични, речеви, комуникативни така, и така нататък, да бъдат обучени така, че да могат да комуникират с околния свят, да имат едно поведение вербално и чисто физическо в нормата, когато са в социална среда. Максимално да се доближи до вида на едно здраво дете, в перспектива здрав човек, който може да се самообслужва, да не бъде в тежест на семейството си и да може да се ориентира в околния свят. Това е моята задача като логопед. В този ред на мисли от... Такава е задачата на колегите, които работят в тази сфера. Работят в център за деца с специални образователни потребности. От МОН разбираме, дните до 12 април ще са неприсъствани в училище. Дните до 12 април 2020 година ще са неприсъствани в училище поради удължаване на срока на въведените противоепидемични мерки с заповед на министъра на здравеопазването. Добре. Да. Как тогава вие се грижите за децата с СОП или с децата с специални образователни потребности? Която задължава учителите от общообразователните училища да работят дистанционно. Това обаче не беше предвидено за учителите в системата на тези центрове, като моя, и на специалисти, особено терапевти, психолози и логопеди, като мен. Имаме си специфика, която към този момент с ресурсите, с които разполагаме в домашни условия, не може да бъде осъществена чисто методически, тъй като децата ни са особен контингент. Ако искате да ви дам един-два примера. Много накратко един пример, за да запознаваме нашите зрители. Наистина накратко. Да, например. Дете с аутизъм. Хиперактивно, което не задържа погледа си в една посока, ако не си до него. Ако нямаш физическия контакт, да пипнеш брадичката му, да насочиш пръстите от неговите очи към своите, за да те гледа. Това е изключително важно за по-голямата част от тези деца. Има и други специфики на други нарушения, но нямаме време. Госпожо Георгиева, да разбирам ли, че от вашите думи, че реално всички деца в момента в България, които са с специални образователни потребности, те са оставени на произвола? Тоест към тях не се извършва никакво обучение от страна на МОН поради разпоредбите на извънредно положение и така нататък. Да. Тези деца не могат. Говоря за децата с по-тежък интелектуален дефицит и комбинирани нарушения. Те не могат да бъдат обучавани просто защото не могат да задържат вниманието си. Защото аз мога да вербализирам. Аз мога да кажа нещо на пряка връзка с такова дете. Но не мога да хвана погледа му. Дори родителят да е до него в семейна среда, те се чувстват особено спокойни, не подчиняващи се на изисквания, тъй като структурираната среда на моя кабинет я няма. Да. Родителят вкъщи за повечето от тези деца не е авторитет, не защото той е лош родител, а защото
той не е логопеда, психолога или специалния педагог. МОН по някакъв начин свързал ли се с вас, пратил ли вие становища на хората като вас, които се занимават с деца с специални образователни потребности? Мнение за това как може ние да има работим. Има ли разпоредба на МОН, да се задам по-конкретно въпроса? Има ли разпоредби на МОН? Не, поне от нас не е искано. Да. Спуснатата инструкция се отнася за всички. За всички, които са учители и терапевти. Но вие няма как да извършвате дистанционно тази дейност. Просто... Значи аз съм почтен човек, който знае, че не може да я свърши качествено, което означава, че аз не работя. Аз в момента съм просто в платен отпуск за сега, тъй като е достатъчно голяма отпуската ми, но не знам какво ще стане по-нататък, да продължат тия неща 2-3. Обмислили ли сте такъв вариант, в който това нещо продължи? И вие как ще извършвате вашата дейност реално? Защото тук говорим за, колко ти тъжно да звучи наистина, за хиляди деца в цяла България. Да, имайте предвид, че тези деца имат много бързо забравят. Те имат кратък срок на запаметяване на фона на много дълъг срок за усвояване на всяко ново нещо. Между прочим, речева терапия, в смисъл постановка на звукове, изчистане на реч, нови думи, които да бъдат отработени, което е абсолютна специфика при тези деца. Обмислили ли сте, госпожо Георгиева, обмислили ли сте вариант, в който всъщност да използвате, да може да се извършва тази дейност, вие да си вършите съвестно работата? Обмислили ли сте някакъв такъв вариант? Какви мерки бихте предложили вие? Вариантът, за който никой не ни е питал, е много простичък. Тези деца така или иначе трябва да излизат от вкъщи. За тях е особено важно да излизат от вкъщи. Те биха могли по график да идват при мене в кабинета, така че да не се засичат. Да. След всяко дете би могло да се извършва дезинфекция. Би могло да има УВ лампи, които да обеззаразяват въздуха и така нататък. Това е една стара технология, за която много ми е странно, че никой не говори и никой не се сеща, а тя убива вируси и бактерии. Всички си спомняме времето, когато ни голеха по детските градини, за да ни облъчат с УВ светлина. И това беше част от профилактиката на заболяванията. Да, да, да. Добре, много ви благодаря. Благодаря ви за включването, благодаря ви за коментари, конкретно предложените мерки, които вие поставяте от Политическа партия Атака. Драги зрители, в първата ни рубрика Атака София в действие, Величка Георгиева, координатор на район Надежда за Политическа партия Атака. За финал, драги зрители, във връзка с нещата, които госпожа Георгиева спомена и във връзка с проблемите, които постави, очевидно, които към МОД този момент не са се досетили да свършат, давам ви повод за размисъл. Искам да ми отговорите и да ми напишете на страницата ни във Facebook Добро утро, българи. Не е ли форма на брутален фашизъм липсата на действие от страна на МОН, когато обрича всички български деца с специални образователни потребности в България? Пишете ни на sutrin@alfa.bg или на страницата ни във Facebook Добро утро, българи. От мен и от целият екип, приятен и успешен ден!